Здравейте! Това видео е за нова и интересна обемна еластична плетка, която се получава благодарение на интересно изплитане на наметки и свивки от опаковата страна. Плете се с 5 бримки и 2 реда. Започваме от опаковата страна. Първи ред от опаковата страна, след крайната бримка плетем 2 лицеви. Следват 3 бримки, които ще изплетем опаково по следния начин. Подхващаме първата и третата. Изплитаме ги заедно опаково. Пускаме първата, правим наметка и изплитаме втората. След това спускаме всички. И отново 2 лицеви. Първата и третата заедно опаково. Спускаме, наметка и сплитаме втората. Плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук плетем 2 опакови и 3 лицеви. 2 опакови, 3 лицеви. Това е схемата за този ред до края на реда. Представих ви една много обемна, много еластична и интересна плетка с зимни приложения за дрехи и аксесуари. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!